1000 метра 2200. Дай, депутат да ги Старта е даден. След финиша на тази гара и награждаването ще обявиме гостите на днешното събитие. Внимание към старта. Мисля, че отново Акрон го няма. Да, точно така. Води Волкенштурм и Гроздан Атанасов, Алеха на втора позиция, Читано и Тератемида. Отново несполучлив старт за Акрон, явно не си е взел урок от Беловец. Води Гроздан Атанасов, българския каратаж с Волкенштурм, коня на Ибазер Умеров от село Севар. Алеха и Бахри Чакър на втора позиция, Читано и Мустафа Мехмед Чарли на трета. Четвърти е Тератемида, кобилата на Бургас. Тежичка е онази права. Майстор е Гроздан именно на такива терени. Не по-малък Тариката и Бахри Чакър. Гроздан Атанасов с Волкенштурм, Алеха и Читано. Тератемида съкрати дистанцията малко, но като че ли първите два коня ще определят победителя. Отделиха се Волкенштурм. Добро бягане за него през по-миналата седмица, така че очаквам победа на Гроздан Атанасов и Ибазер Умеров, село Севар. От вътрешната страна Алеха, Волкенштурм, Алеха от Дългопол, Волкенштурм и Гроздан Атанасов, първите победители за днешния състезателен ден в Буил. Коня на Ибазер Умеров, село Севар, втора Алеха, Бахри Чакър, трета позиция, ще има фотофиниш. Тератемида и Милан Донов. Мазикам се за фотофиниша. Спокойно е. Четвъртото место го остави тук. Така. Здравей. От трето, второ и първо. Това си пише, да. И накрая първо. На трето място кобилата Тератемида с жокей Милан Донов, собственик Свилен Тене от град Бургас. Заповядайте. Ето тук, Силене. При господин Адамов. Господин Адамов, собственик е това момче с очилата. Да, трябва да получиш поздравление. Как? На второ място кобила Алеха с жокей Бахри Чакър, собственик Иван Добрев, град Дългопол. Много ти е топло, Ванка. Абе, горещо, ама награди получаваме. Ние ще ти правя забележка. На запад не се съвличат така. И вере ви е топло. Няма нищо, честито, кобилата ти е супер. И първо место за Волкенштурм с жокей Гроздан Атанасов каратаж. Собственик е Ибазер Умеров, село Севар. Който си го може. Тренинга на село Севар е топ тренинг на България за 2015 година. И като виждам как се развиват нещата, май скоро няма да ги минете, близките 2-3 години. Успех, момчета, честито Гроздане, честито Ибазер. Вече си имате нов треньор. Едуард Терносян. Треньор на Лудогорец Разград. Той е верният човек. Се отправя към бокса. Вече всичко като че ли е готово. Остава влизането на Ахмет и Сигурна, кобилата на Тансер. Ето сега Ахмет слезе от нея. Явно по-спокойна ще бъде без него в това неприятно тясно местенце. Публиката, много ви моля. Две обиколки са, това е обиколка и половина, има време за подреждане на конете. Ще ви съобщиме максимално точно как се развиват нещата. Пак ви казвам, отсрещната права е по-важна, отколкото минаването на конете сега. Така че насочете вниманието си за отсреща. Там вече след пробягани 1000 метра е по-друго. Айде, сега мисля, че и Сигурна. Да, сега вече е в машината. Главният стартьор е хванал ръчката. Внимание! След секунди вратите се отварят.
1800 метра, 3 годишни жеребци и кобили от чистокръвна английска порода. Мисля, че всичко е нормално. Айран Хил, както ви казах, не можа да излезе, опита си опит, лошо излезе от машината. Останалите коне са в пакет, сега ще ги наредиме спокойно, да няма грешки. Но ме слушайте, Heaven King, Камелот, Нану. И двете кобили на Боил. От външната страна сигурна. Сега един Саидов с Камелот е поизостанал. Води Самет Кемал и Скарлет. Втора позиция за Heaven King, трета за Нану. Четвърта сигурна. Ето домакините от Боил му опровергаха. Първи и четвърти в момента. Сигурна е четвърта, втора сега е Скарлет, начало е Heaven King. Нану неотлъчно до Heaven King, отделиха се двата фаворита. Само Камелот поизостана. В момента Камелот е на пета позиция. Аз си следа моите коне, така съм дал прогноза. Но Камелот явно ще изхвърчи от тройката. Heaven King, Нану и двете кобили на село Боил. Скарлет и сигурна. Последни 200-300 метра. Heaven King, Нану. Мисля, микрофона, прави се. Heaven King, казах ви фаворита в бягането. И Мустафа Мехмед Чарли. Heaven King, Нану. Трета позиция за Скарлет. И Самет Кемал. И той е трети в бягането на 1800 метра. Госпожа Невин Хасан връчва наградата на Самет Кемал. Кобилата Тансер Бастри, село Боил. Честито Самет. Така, моите момче. Имаш много хубава усмивка. Второ място за кобилата на Нану. Нещо микрофона ми... Да. Има проблем с микрофона, нормално е техника. Ето го Нану. Собственичка Мижгян Ахмедова, село Вектово. Емил Андонов, жокей на кобила Нану. Добро бягане за Нану. Мислех си, че така ще ядоса Heaven King. Успя да го ядоса, обаче победител в бягането е ето го, Heaven King. Мустафа Мехмед Чарли, собственик Валю Костадинов, град Плевен. Безапелационен Heaven King. Ако не се лъжа, може да ме поправите, 6-та победа ли е това? Там някъде. 6-7 победи има този кон тази година. Честито момчета, заслужава си както и първа гара, фаворита и тук фаворита спечели. Трета гара, най-многолюдната от към коне. Старта е даден. Тези, които бяха извън машината, не спечелиха нищо, видяхте ли? В момента са последни и предпоследни, Ахмет Али Ибрям. Води Поп Кинг, следва от Сандора. Казах ви двойката, третия Доминго, четвъртия Олуда и Радостин Иванов, наредихме ги. Поп Кинг, Сандора, Доминго, Олуда. Това са четирите коня, Олуда сега е зад мината. Страхил Андонов ли беше това? И Айсфери, не мога да ви кажа, може и да бъркам. Но първите три коня са Поп Кинг, Сандора, Самет Кемал и Доминго, Джулиет Мустафа. Очертава се явно победа за победителя в приз критериум. Поп Кинг, най-бързия кон на България за 2015 година. Доминго и Джулиет Мустафа малко не достигна. Трета Олуда и Радостин. Олуда и Радостин. Митко Димитров, Хезарград, Разград. Трета в бягането на 1000 метра. Опа, леко. Честито момчета. Второ място. Джуниет Мустафа с Доминго. Собственик за Киря Караджа, село Чернолик. Джуниет, заповядай тук при кмета. Отново прекрасна езда. Много харесвам Джуниет като язди по финиша. Не знам, мога да не разбирам, но ми харесва. И топ тренинга на България. Левент Незиров и Норай Хамил, победители в 1000-метровата дистанция в село Боил с техния Поп Кинг.
1000 метра, втора победа за Поп Кинг в рамките на 7 дена. Честито, Левчо! Май само това ще е за днеска. Говорихме си от пътя за София за Боил. Една първа награда му е достатъчна, вече става нахален. И така, четвърта гара. Внимание към старта на 2200 метра. Гладко на препускане за 3 годишни и по-възрастни жерци и кобили от чистокръвна английска порода. Старта е даден. Бахрича Кър се отлепи първи, Себайдин Сейдов изостана и Радостина също изостана. Джуният Нежет Чая не понечи да тръгне. Няма смисъл на такова голямо разстояние. Им Павлик е това, който е пред него, последен сега в групата. Шакиро, междувременно, докато си говориме разни работи, излезе начело. Шакиро и Норай Камил начело. В такъв стил бяга Норай с този кон отпред, дали ще издържи. До него Семет Кемал като че ли застана. Очудващо, ако е Семет Кемал, но този път Алисия явно е решила да не изпуска от поглед Шакиро. Не, това не е Семет Кемал, а това е Емил Андонов. Емил Андонов е втория с Март Алисия. Семет Кемал е по-назад. Това е в стила на Анна Лусия. Ахмет Али Ибрям и Соня Дар в челото. Сега Джуниет Мустафа и Найт Пауър на трета позиция. Не знам какво са направили за толкова кратко разстояние, но Найт Пауър е един качествен кон, неговия баща. Има 7 победи от 7 старта в Република Сърбия преди 20 години и е рекордьор на тази страна на 1300 метра. А още 900 метра трябва да пробяга неговия син. Води Шакиро, следван от Смарт Алисия. Очудващо добро бягане за Смарт Алисия. Анна Лусия тръгна. Сега е на пета позиция. Виждаме на нагайка се игра по газа и Анна Лусия вече на трета позиция, като че ли закъсня атаката. Шакиро и Смарт Алисия. Смарт Алисия от външната страна. Шакиро дали ще издържи на дамата. Шакиро от вътрешната страна, отвън Смарт Алисия. Трета позиция за Анна Лусия. Шакиро, Смарт Алисия, Анна Лусия. Това е тройката, публиката по-назад. Шакиро или Смарт Алисия? Това е дилемата. Смарт Алисия. Смарт Алисия, Шакиро и Анна Лусия, тройката на 2200. Ах, леле, какво стана? Смарт Алисия, изненадваща победа. Семет Кемал, Анна Лусия, Джирисо играт дулово. Честито, момчета. Второ място за Норай Камил, жокея на България, с неговия Шакиро. Собственик Левент Незиров, село Севар. Шакиро бе победен този път. Левчо, не искам да ми се сърдиш, ама така го видях. Говорих, Соня, той ми каза, че е една първа награда. И така, победа за Смарт Алисия и Хасан Кело от град Бургас, на гърба на Смарт Алисия. Емил Андонов, честито Емиле, страшна езда. Победи сериозен опонент. Шакиро не се пие така лесно всеки ден. Победа за Смарт Алисия, поздрави от кмета Юксел Ахмет на община Дулово. Честито, момчета, аплодисменти за Емил Андонов, Смарт Алисия и Хасан Кела. Следващото бягане. Малко тежичко ще им дойде тази дистанция на арабите, но знаете, че те издържат повече от чистокръвните коне. След 7000 метра арабина трябва да има преимущество над чистокръвния английски кон. Той по-бързо се възстановява след дълго бягане. Старта е даден. Прекрасно, виждате и темпото, никой не лети. Никой не лети, всички се пазят, знаят, че 2000 метра ще им е тежко днес. Да изчакаме конете да дойдат тук, след около 7-8 минути ще пристигнат при нас. Да, така е. И от другата страна на правата ще стартират наново. Сега може да отидете да пиете по една бира, да изядете по 2 кебабчета и след малко кончетата ще дойдат.
малко по-сериозно се представят вече тук пред вас, да не ги обвините в задкулисни игри. Мажде като че ли е начело, Емил Андонов, да, коня на голяма вода, Равина на голяма вода. От вътрешната страна дебне Аржентина, Нурай Хамил, Самет Кемал и поход. Сега се бъде Саидов, Самет Кемал, четвърти, последен за сега е Файрол, не Файрол, а Фолнун Албадар и Гроздан Атанасов. Води Мажде, Аржентина, Файрол Албадар, Самет Кемал, четвъртия Гроздан Атанасов с Фолнун Албадар. Кой ги измислил тези имена? Гроздан тръгна, трите коня на Левчо се събраха от тренинга на Левен и задминаха Емил Андонов, но само единия не. Емил Андонов с Мажде продължава. Много сериозно язди днеска Емил Андонов. Емил Андонов с Мажде. Не им разреши да бъде застигнат. Тук може би ще има най-голяма борба. Като изключим петия подход, останалите 4 коня сигурно ще дойдат за фотофиниш. Трите коня са отзад. Мажде излязаха от външната страна. Последни 200 метра. Публиката по местата. Ще има борба тук. Мажде, Аржентина. От външната страна в средата е Гроздан Атанасов и Фолну Албадар. Закъса Мажде, закъса Аржентина. Тансер Басри, Буел печели. Фолну Албадар, трети Мажде. Гроздан Атанасов на втора позиция. Първа Аржентина. Нурай Хамил, Тансер Басри, Село Буел. Собственик Рамазан Кая, Република Турция. На трето място Мажде с жокей Емил Андонов. Собственик Мерини Мелек Осман, село Голяма вода. И имате коне и следващата гара Метире. Ето го Мажде. Второ място за Левент Незиров и неговия Фолнун Албадар. Жокей Гроздан Атанасов. Подход четвърти ли? О, грешката, нека да сбъркам. Подход е четвърти, извинявам се много. Много спортсмен е той е Левент Незиров. Извинявай се, Вайдин. Четвърти, да. Случва се. Честито се, Вайдин, честито Юнал. Второ място казахме за Гроздан Атанасов. Той си взе наградата и победа за Тансер Басри, неговата кобила Аржентина, с жокей Нурай Хамил, село Буел. Къде дойде този подход отзад? Аз го бех изключил от класирането. Наистина грешката е моя, извинявам се, много уморих се. Много коней минават през главата и съжалявам много. И така официалното класиране Аржентина първа, втора Фолнун Албадар, битка на село Буел. Айде, момчета, останаха Мунали и Мистер Мачо. Двамата големи в днешното бягане. Първи и втори от Беловец, втори и трети от Завет. Назад няма да връщам лентата, че мога да бъркам и такива като Левчо веднага ще ме захапат. Много жега. Организаторите, моля ви до година един чедър тук зад кмета, на гърба на кмета. Направо ще пукнеме. Морсимос излезе малко по-късно, но мисля, че 3200 дистанция, която не е фатална, той веднага се